Ето. Сега караме си тук. В момента скоростта ни е 90 км. Моментният разход е 4,5 литра на 100 км. Това е супер малко. Това е една Кордова 146 коня, много разпилена. И ако ми застане някой направим, казвам лека нощ. Това хай Мерцедеси, хай БМВ-та, хай Ягуари. И аз съм един тест пилот и късам всичко живо. В момента е много топло, пускам си климатика, защото че заврим в тази жилетка. И сега излизаме на супер автострадата. Може да развиваш скорости до 280 км при желание, стига и колата да ви го позволява. Аз за жалост мога само 260 да развия, не ми позволява повече колата, защото има стоп механизъм след като мина границата на 260 км. И разхода ми е супер минимален. Изминавам с 50 литра нафта, изминавам 1200 км. Това е магистралата, набираме сега яко, поизпреварваме малко и сме ние. Дигаме скоростите, има много радари по пътя, трябва да се внимава, да не се превишава скоростта. И карайте умно, и това е от мене. Аз съм тест драйв пилота на Кордова Алекс 69. Всичко хубаво!